Радио Бинар. Здравейте, приятели в засада по Радио Бинар. Днес в студиото имам огромното удоволствие да приветствам доцент Бистра Димитрова и професор Димитър Михайлов, заместник ректор на Национална спортна академия, във връзка с едно събитие Воден мост, което ще се състои в петък, 21 март, в чест на Деня на водата. Но за това нека да започнем, да ни обясните точно за какво става дума. Ако ми позволите първо да уточня, в петък се навършват 5 години СПА, уелнес и таласообразование в България. И това е юбилей, в който ще има церемония по награждаване на всички партньори през изминалия период на Национална спортна академия, който е безспорният образователен лидер на пазара, не само у нас, но и на Балканите. А на 22 на интерактивната платформа на intwaterbridge.org ще могат да се гледат другите дейности по самото събитие по случай Денят на водата. Бих желала да уточня също, че Национална спортна академия чрез своите студенти от Международен СПА менеджери клуб са инициатори на това събитие още през 2012 година и то стана сертифицирано събитие от световната кампания на ООН, което е нещо изключително престижно и ние много се гордееме с това. Така, може професор Михайлов, какво означава за Национална спортна академия това събитие? Национална спортна академия в интерес на истината има вече 72 годишна история. В тази своя история академията винаги се е старала да бъде водеща в няколко политики. Изключвам сега и не е място да говорим за политиката, която касае високото спортно майсторство, спорта. Ние насочихме последните години, особено с това ново направление да подготвяме кадри за СПА и уелнес туризма, насочихме своите усилия към здравето на българската нация и нейния здравен статус, който е. Преди 5 години, благодарение на доцент Димитрова, беше разработена, беше приета и тръгна една изключително полезна за младите хора програма магистърска, която отвори вратите на младите хора, отвори очите, отвори ума за знания в тази насока. Знания, които са напълно нови за нашата страна. А ние имаме какво да дадеме страната ни като цяло в тази насока. Затова, защото изобилстваме с минерални изводи, изобилстваме с бази в последно време, хотели, които да работят тази насока. И всичкото това нещо ни дава основание да се гордееме, че заложихме на едно такова образование. Разбира се, за сега това образование се свежда най-вече до подготовка и специализация на кадри по отношение в образователно-квалификационната степен магистър, но ме ми струва, че няма да бъде далеч деня, в който ние ще почнем да готвим и студенти в образователно-квалификационната степен бакалавър. Специално това събитие, то е един празник за академията, затова защото наистина така мимоходом, без да разбереме, минаха 5 години, от когато започнахме ние обучението в тази насока. С много организации си партнираме в нашата страна. Много организации ни помогнаха ние да намериме своето място и това място да бъде правилно. Сигурно доцент Димитрова след малко ще ви запознае какви дейности бяха извършени, колко кръгли маси бяха проведени. Стъпка по стъпка вървяхме напред, за да можем наистина след 5 години да кажем: да, ние имаме право да се гордееме, че сме започнали в тази насока да работим. И на един такъв празник, предполагам, няма да липсват и спортистите. Има ли поканени сред официалните лица и кои да очакваме, или ще са изненада от организаторите? Значи изненади по принцип няма. Ние се опитваме добре да планираме. Елитния спорт го изисква абсолютно. Значи, за да получиш олимпийски медал, нямаш никакъв шанс, ако не си планирал до милиметър в абсолютно всичко точно и прецизно.
Тук идеята е не само спортистите. Естествено, че нашите студенти ще бъдат в залата. Естествено е, че всички наши преподаватели от бивши олимпийски отбори на България, те са номинирани в предишни години по време на Водния мост с различни почетни звания, като посланник по спа и уелнес култура, посланник на Синия клъстер, което е международно младежко движение за разпространяване на нов вид култура в общуването с водата и съхраняване на водните ресурси чисти за бъдещите поколения. Но предимно бихме желали да изкажем своя професионален реверанс първо на българските институции, защото за да бъде факт една такава програма, за да бъдат факт професията в Националния класификатор на професиите и длъжностите на Република България, е един много сложен и много интердисциплинарен процес. Само това ще ви кажа. Министерството на икономиката и енергетиката всъщност администрира закона за туризма, където вътре са упоменати определенията какво е Medical Spa център, какво е Spa център, какво е Wellness център, какво е Таласо център. Съответно, какви са видовите услуги, то вече е законодателно регламентирано в България и кои специалисти имат право да прилагат тези услуги. И каква научна квалификация ще се изисква? Сега, точно това е. Наредбата към закона е документа държавен, който регламентира. Каква е образователната степен, какви са изискванията към уменията, към знанията, към професионалните компетенции, към учебните и стажански практики на тези специалисти, за да могат да бъдат те допуснати до позициите на управленец на съответното звено. Да. И за това, значи, ние Националният класификатор на професиите и длъжностите се администрира от Министерство на труда и социалната политика. МОН ни дава разрешенията, точните проценти на брой магистри спрямо брой бакалаври на професионалните направления, в които ние имаме право да акредитираме съответната специалност. Националната агенция по оценка и акредитация пък оценява дали съдържанието на тези учебни програми отговарят на европейските изисквания и те са съобразени с всички държавни нормативни документи. Министерството на околната среда и водите пък регламентира ползването на минералните води и без тях не може. Изобщо представям си през последните 5 години каква битка сте провели с документи. Ако не бяха младите хора, значи искам да подчертая, че предимството на НСА, че работи с огромни екипи. Ние използвахме целия ресурс на спортната академия в областта на Еразъм обмена, защото ние имаме и международни партньори. Обхванахме над 20 университети от България и чужбина, които са в наша подкрепа. Неправителствените организации, ЕСПА, Global Spa, които ръководят на европейски и световен мащаб направлението Spa и Wellness туризъм, също са наши партньори, също ще бъдат награждавани в петъчния ден от нашия ректор, който е патрон на това събитие. Не може без неправителствените организации, не може без университетите, защото това е ресурса на младите хора и всъщност точно чрез това успяхме, че ние се хванахме ръка за ръка най-различни нива на заинтересовани лица, които да могат да предвижат и днес България да може да се похвали с това, че има такива професии, регламентирани от държавата, че има такива акредитирани програми по изискванията на европейските образователни политики. Имаме вече в регистрите на МОН, нали така? Значи, степ бай степ направихме малки, но значими крачки по посока на това младите хора да остават в България, те да имат една желана от тях професия с добро заплащане. Съответно, по този начин едното е свързано с другото, то не може едно без друго. Всъщност, качеството на крайния продукт Spa и Wellness центровете да бъде повишено и по този начин в крайната далечната точка България да се превърне в предпочитана Spa и Wellness дестинация. За туризъм, разбира се. Но конкретно сега за събитието, което в петък,
нашите зрители ще могат да видят и брошурата, която за 5-ти път ще се направи това нещо, под патронажа, разбира се, на ректора на Национална спортна академия. Само секунда ще... Ето тук, разбира се, много поздравителни адреси, доколкото разбираме, получила тази инициатива. През годините ние сме сумирали, за да покажем на какво ниво работят нашите студенти, как те общуват с международни организации, българските държавни институции и можем да се похвалиме, че никой не ни е отказал. Това говори, че каузата ни е чиста. Да. Какви усилия полага? Какво коства на Национална спортна академия организирането на едно такова нещо? Воден мост? Академията има опита, между другото, да провежда и още по-големи мероприятия в тази насока. Но наистина това, което коства, е, че даже коства е много силно казано, да кажем. Много отдели. По-скоро ние изпитваме едно вътрешно удовлетворение от това, че работиме в тази насока. Удовлетворява ни това, че за тези 5 години ние успяхме да подготвиме един екип от преподаватели, които да се занимават в тази насока. Доцент Димитрова ги ръководи този екип. Подготвихме необходимата литература, която младите хора да могат да четат. Влязохме в контакти с наши партньори, които осигуриха бази, за да могат нашите студенти да посещават, да работят, да израстват. Различни ведомства, министерства преди малко бяха споменати, ни помагат, за да можем да вървим напред в тази насока. И сега, когато организираме това нещо, ние го правим с чувство на удовлетвореност, с чувство така на едно широко скроено от нас мнение, че ние просто искаме за тези 5 години да покажем, че ние сме направили нещо, че ние сме удовлетворени, че ние сме благодарни на всички тези, които ни помагаха в времето, да можем да вървим напред. Така че за костване аз не искам да говоря, че не ни косва нищо. Напротив, ние, дай Боже, и занапред да правиме такива неща, от които да изпитваме удоволствие, че го правиме не на сила, ами за това, защото е последствие от нещо, което сме работили и тук просто като финиш показваме нещо, което наистина сме реализирали през тези няколко години. Така че това са нещата. Аз искам да използвам тук случая специално да бъде. Чухте няколко ведомства, министерства, които ни помагаха. Специални благодарности на всички тях за това, че наистина се отзоваваха и на кръглите маси техни представители и в изготвянето на различни видове документи. Помагаха, за да може наистина да се върви напред в нещо, което е напълно ново, поне за нашата страна. Да. И не на последно място да уточним, че Воден мост всъщност, защото показва колаборацията между всичките университети в България. Нали така? Да, Водния мост е, казахме, това, което България прави за отбелязването на Световния ден на водата. Да. А то е официално събитие от световната кампания на ООН. И всъщност това е, как да кажа, като предварително събитие, което е част от 22-ри, но което също само по себе си има огромна стойност за България. Но в Водния мост на електронната платформа на 22-ри ще бъде активно различни други събития, където чрез филми да може да се види, ще показваме масажни ритуали, аквапрактики, синхронно плуване, да. Разбира се, сред медийните партньори на това събитие е интернет радио Бинар. Точно така. За първи път младите хора на България решиха, нашите студенти, аз така ги наричам общо, защото всички студенти са специална категория от българските млади хора. Те са много будни, желаещи да променят и в този смисъл те решиха, че за първи път ще има нова категория. Категория на лоялен медиен партньор. И
Радио Бинар е сред тези медийни партньори и за нас ще бъде истинско удоволствие вие да бъдете в залата и да ви наградим заедно с всички останали почетни звания, които ще раздават. Почетен професор, почетен лектор, посланник по Spy Wellness култура, посланник на синия клъстер младите хора. Надяваме се да съдействаме за изграждането на един хубав продукт от медийна гледна точка, разбира се, да бъде отразен както трябва и разбира се да продължим нашата колаборация и за следващото издание, което да бъде и по-голямо, както каза господин професор. Искам, ако ми позволите да допълня с няколко думи специално за водния мост. Значи това е едно признание на България и от страна на България за това, което се прави по света за водата и в този така наречен ден на водата. Сега, ние сме единствените, които по този начин организираме признателността. Но светът заслужава и трябва да разбере, че в България водата е на почет. Ние имаме, не знае, над 1000 ли са, колко са? Минералните изворите, да. Над 800, но 800 минерални извори, които минерални извори, ако се разработят така както трябва, ако към тях се изградат необходимите съоръжения, това е страхотен туризъм, това е страхотна популяризация на нашата страна. И ние това, което го правиме в този воден мост, това целиме, да разбере света какво представлява България, че тя е един рай за минералните води. Аз скоро разбрах, между другото, че ние сме на второ място в света по минерални извори. На второ място Словак. На второ по лечебни свойства на минералните води. Съвсем наскоро. Между другото го разбрах това нещо и се очудих, че една малка България има наистина толкова много запаси. Благословени води. Да, благословени води. Така че самия воден мост е една признателност и възможност света наистина да разбере какво има в България. Една прекрасна реклама и да се надяваме, че всичко това ще върви по вода и за Национална спортна академия, и за спортистите, и за масовия човек, на България. И за възрастните, за всички. Абсолютно. Аз съм убедена, че Радио Бинар с този млад, прекрасен, усмихнат екип ще бъде наш много надежден партньор в бъдеще, защото ние вече сме в зряла възраст и търсиме млади хора с сърце, на които да предадем щафетата, те да продължат да работят за България, да работят за промяната на качеството на живот в България и най-вече имаме огромното желание с нашите студенти да предложиме елемента вода в бъдещата София културна столица, защото това е и култура за водата и имаме 46 извора под София и само една действаща минерална вода в Панчарево. Би трябвало да са поне 20. Десетки. Разбира се, да пожелавам още веднъж успех на тази хубава инициатива, да продължава след така 5 години. Благодариме, по 5, както се казва, да ни върви по вода и да благодаря още веднъж на доцент Бистра Димитрова. Благодаря. И на професор Димитър Михайлов. Надявам се да се виждаме отново в нашето студио, в залите на Национална спортна академия и защо не в някой минерален извор. Да. Бихме желали следващия път целият екип на Бинар с подвижен интернет в басейн някой минерален. Така си пожелаваме следващия път. Ще бъде интересно. А сега... За да покажем на хората и практики здравословни в водата. Не само да им говориме. Нагледно, разбира се. Ще бъде интересно. А сега предстои да видим една любопитна ситуация в волейбола. Това се случи по време на финалната четворка за Купата на Италия в Болония, но повече ще видите в видеото, озвучено от колежката Антония Антонова. Колеги, видео. Радио Бинар. В съвременния спорт борбата е жестока за всяка една точка, а в това се убеди и волейболистът Лука Ветори, който днес е силен удар в лицето по време на финала на Купата на Италия в Болония. Ветори остана леко зашеметен след тежка атака на сръбския ас Александър Атанасиевич. В сторону крайнего блокирующего и место, я думаю, это не особо интересно. В всяком случае.
Радио Бинар. Това беше от днешния епизод на В засада. Следете всичко, което излучваме на нашия интернет сайт www.binar.bg, както и в нашия YouTube канал. От мен, както и от колегите, приятен ден и до следващия път.